Възможно е да видите ангелски знаци, 3 единици, 3 седмици, 3 четворки. Ангелите показват, че сме на критично ниво. Трябва да се попълни нивото на енергия и тогава да вземаме решение. Втората стъпка е ритуал с огън. Погледнете към светлината и кажете: аз получавам небесните благословения. След 30 дни ще се появи и златистата енергия. Отново ръка на сърцето, може да получите съобщение, увеличава се честотата, може да се проявят физическите признаци. Ако видите 911, 4 нули, 3 петици, спрете се за безопасност. Ако падат предмети, птици, показва, че ангелите се намесват. Може да ви посъветват да промените пътя си. Искат да ни спасят от травми. Третата стъпка. Ангелите се движат над главата, над коронната чакра. Дигаме ръцете в кръг към небето, правиме кръг около нас с златист цвят. Кодовете на защита са активни следващите 90 дни. Ако имате опасност, ще я усетите, ще я видите. Това е последната небесна защита. Важно е да се вслушате в интуицията си. Мястото, където спиме, е особено уязвимо от цифрови фактори. За да се запазиме, за да елиминираме това въздействие, преди първия контакт с електронното ви устройство, сложете кръст, сложете бял предмет, книга, тъкан, където спите, за да концентрират ангелите светлинната енергия. И завършваме с молитва към нашия Господ, към Твореца. Господи, давам Ти моите страхове и безпокойства, дай ми смелост да се вдигна и да продължа напред. Няма да се усъмня в Твоите цели. Доверявам се на Твоя план. Благодаря за безусловната любов, за Архангел Михаил, защитника на светлината. Амин.